Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим един от най-интересните продукти, появяващи се на пазара в последните месеци в България. Става дума за новата Astra на Opel. Новата Astra е продукт на Opel в Рюсселсхайм. Това звено работеше и създаваше изключително авангардни интересни разработки за цялата компания General Motors, тогава когато Opel принадлежеше към нея. В крайна сметка това влошаваше финансовите резултати на самата компания Opel, защото тези разработки се калкулираха към нейните разходи, а се ползваха от целия концерн. Сега картината е съвсем различна. Opel вече принадлежи към новата корпорация Stellantis. Спортно-елегантният дизайн на модела, централната линия, която преминава през автомобила, започва от логото на компанията. Има наистина едно ребро, една извивка върху централната част на предния капак и завършва с извивка върху спойлера над петата врата, където е разположена третата стоп светлина, която е доста силно енергийна и действително се набива в очите тогава, когато човек спира зад новата Astra. Спортно-елегантният дизайн на модела е подчертан и от избора и конфигурацията на джантите с различни възможности за поставяне на допълнителни капаци, които наистина да разчупят от една страна визията и от друга страна да дадат една допълнителна ефективност при работата на колата на шосето. Astra е наистина емблематичен модел за Opel и бих казал за германската индустрия. Откакто Astra се появи на пазара, което беше в далечната 1991 година, до момента от предходните поколения са продадени над 15 милиона броя от този автомобил. Новата генерация също носи някои особено важни характеристики, за да постигне добър резултат на пазара, като например LED светлините са 165 вътрешни елемента и IntelliLux, изключително добра разработка, която помага на човека зад вулана да вижда пътя много по-добре при един все пак компактен автомобил. Нивата на оборудване също са доста богати, както и самото оборудване. За него ще стане дума по време на самото движение с автомобила, но цените са абсолютно резонни на това, което в момента се предлага като продукт от страна на Astra и могат да се намерят на сайта на компанията Opel BG. За сега новата Astra се появява на пазара, развива се на пазара само в версията на спортен хетчбек с 5 врати, но цялото поколение ще се развие с появата и на комби, което също е много популярно на доста голяма част от пазарите, където Astra по принцип се радва на особен интерес. Новата гама на Astra се предлага с напълно резонни двигатели, доста икономични, разбира се, с много ниски нива на вредни емисии. Варианта, който ние имаме за тест, ще бъде вероятно и най-популярният вариант с бензинов двигател, 1,3 литра, 130 конски сили, 3-цилиндров мотор, който ще бъде в различен тип комбинация с механична скоростна кутия и с автоматична скоростна кутия, такава каквато е нашата версия за теста. Любопитен факт е този, че гамата ще се предлага и с дизел двигател, също 130 конски сили, но 1,5 литра, както и с по-малък бензинов двигател, 1,2 литра, които двигатели наистина са напълно в синхрон с типа автомобил, какъвто представлява Astra. Специалното предложение ще бъде плъгин хибридната версия с 225 конски сили мощност. Плъгин хибридната технология вече ни е позната от представянето на няколко от продуктите на Peugeot Citroën и тук идва в някаква степен бонуса от тази съвместна дейност на компаниите. Пътното поведение на Astra е много интересна комбинация от начина по който е изработен автомобил като конструкция с обща база с Peugeot и Citroën и в същото време с характеристики на немската директност на управление на колата.
Особено впечатление правят седалките с техния комфорт, разбира се, отново продукт на Германския институт за изследвания в тази сфера, за гръбначни изкривявания. И в крайна сметка комфорта зад вулана е гарантиран. Това, което веднага прави впечатление, разбира се, е начинът, по който революционно бих казал е организирано таблото, така наречения Pure Panel, е една много сериозна структура, покрита с черен пиано лак пред очите ми, непосредствено зад вулана, разбира се, пряката цифрова информация за движението, скоростта, разхода на гориво, поне в момента така съм организирал получаването на информация, а в дясно е централният панел, от който се управлява климатичната инсталация, навигацията и всичко останало. Когато казваме, че оборудването е на много високо ниво, разбира се, ценово това също има своето отражение върху различните нива на обзавеждане на автомобила. Става дума за системи за безопасност, за системи, които следят дали пилота зад вулана не се унася в своето приятно пътуване и естествено има реакция от страна на колата, високи нива на свързаност, но за мен по-приятното усещане е докосването до бутоните, до клавишите, които са разположени непосредствено зад под информационния панел и един единствен кръгъл елемент, един единствен бутон, с който се увеличава силата на звука от уредбата. Самото оформление на този Pure Panel, на този кокпит е с лека насоченост към водача в пак така най-добрите германски традиции. Качеството на материалите е онова, което в крайна сметка се очаква от автомобил в този клас, произведен от Opel в едно напълно ново хипермодерно предприятие. Ние имаме за тест GT Line версията, която е с много особено спортно допълнително привнесено излъчване с седалки покрити с алкантара. И когато движението с този автомобил се осъществява в някои от различните режими на работа, нещо, което също трябва да се отбележи, звука на автомобил е различен. В режим спорт, например, колата звучи наистина малко по-агресивно, по-спортно, по-шумно. Вуланът има по-класическа форма в сравнение с моделите на Peugeot, новите партньори, в крайна сметка, на Opel. Отново, разбира се, с мултифункционален контрол на част от системите в колата, които могат да бъдат управлявани с бутоните от него, с логото на компанията в средата и все пак с един така лек спортен елемент, едно леко подсичане на долния край на вулана. Говорейки за спортното обзавеждане и излъчване на автомобила, няма как да не отбележим и присъствието на пера зад вулана, с които могат да се сменят предавките в автоматичната скорост на кутия и да дадат една по-различна динамика от онази, която по принцип е заложена в начина на работа на трансмисията. Много силно впечатление прави Head-Up дисплея в нашия тестови автомобил. Наистина информацията от него е ясна, точно пред очите на човека зад вулана. Също така материята, с която е покрито таблото, е много приятна, оригинална като текстура. А бих обърнал специално внимание работата на системата за Cruise Control, която наистина е забележително добра, следи перфектно разположението до автомобила, който отпред. На моменти, когато автомобила с вече едно ниво на автономност може да се води от линиите на маркировката, загуби тези линии, остава все пак поведението на колата до колата, която се намира пред нас. Запазва дистанция, увеличава скоростта, разбира се, точно в така размера на зададените параметри. Разчитането на пътните знаци също е много прецизно. И не на последно място бих отбелязал изображенията от камерите, с които колата се паркира изключително леко и действително имаш пълния поглед върху всеки един от ъглите и начина, по който тя се поставя в конкретната позиция. През годините Astra си е създала именно един удобен автомобил, който се използва от семейства с малки деца, от възрастни хора, от хора в активна възраст, като
Седалките са 5, реално на задния ред има достатъчно място при пътуване на средно дълги разстояния. Аз имах възможност по време на един от предходните тестове на Astra да пътувам малко по-дълго на задната седалка. Имаше достатъчно място при положение, че бяхме все пак 4 възрастни в автомобила. Багажният обем не е свръхголям, разбира се, при положение, че това все пак е един автомобил в средния клас, но възможността за трансформация на салона с свалянето на облегалките на задния ред кресла прави възможно пренасенето и на по-голям багаж, тогава, когато пътниците са по-малко на брой. В крайна сметка, това е един класически, вече погледнат от една нова гледна точка, модерен хетчбек. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново с други новопоявяващи се модели на българският пазар. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube и до скоро!